Здравейте, уважаеми народни представители! Здравейте и на целия български народ! Искам да взема отношение по ситуацията с овцете в Велинград. Проблема е на първо място, разбира се, в подкопаното доверие към държавата и, за съжаление, голямата роля на БАБХ като лъжливо овчарче в тая история. Всички от тази комисия, народни представители, артикулираха вербално желание да помогнат, желание да разбират и аз вярвам на това нещо. Виждам тук мотивирани хора от всички партии, ако не се лъжа, го заявиха и за това са се мотивирали да направят тази комисия и това трябва да се уважава. Реално, огромният проблем в момента е некомпетентността в ветеринарните официални власти. След като изслушах внимателно техните изказвания на различни пресконференции, както и от тяхната официална пресконференция от 16 декември, също така имаше много забавни изказвания, да не кажа глупости, от парламентарната комисия, също по-миналата седмица, вече на 18 декември. И мога да се обясня напълно защо хората им нямат доверие. Аз видях тогава професор доктор Андрей Чорбанов. Здравей, Андрей. Не знам как ги изтраи тия хора, просто да говорят тия небивалици. Аз бих веднага им скъсал дипломите. Да слушам глупости как полимеразно-вирусната реакция не бил биохимичен, а вирусологичен метод. Абе, сериозно ли? Това, айде да го кажем пред едно батай. Само вируси ли се установяват с полимеразно-вирусна реакция, госпожо професор, доктор, доцент, преподавател по инфекциозни болести? Елай за метода и той не бил биохимичен, а имунологичен метод. Айде да ви строя всички утре пред едно батай и да ги повторите тия дивоти и да видим какво ще каже той. Някой от вас изобщо учили ли биохимия в университета? Ходили сте на упражнение по биохимия? Какво сте учили вие? Какво сте завършили? Значи, удивително. Седя и слушам нататък как доцент доктор Иванова говори, че резултатите им били идентични и еднозначни с тези на Сират. Ами защо като са така идентични, не направихте един грамотен и идентичен протокол с този на Сират, да бяхте видяли как Сират правят протоколи, да се научите? Вашите резултати къде са? Обявявате там, че вие също сте имали еднакви резултати. Ами хайде, престрашите се, покажете ги. Само с чужда пита помен правите. Това не е пристойно наистина. И как драматично говори нататък, че при повторното вземане на проби на 27 ноември още си бил дигнал титъра на антитилата. Сигурно сега, ако вземе и трети проби, ще се отруи титъра на антитилата. Защо тогава, след като на 27 ноември взехте проби от 105 овце, както обявихте по медиите, че пращате всички тези проби за Монпилие, що не го сторихте? Реално скрихте от хората, че от така наречените от вас повторни проби, от тези 105 тествани животни, вие изпратите за Монпилие само 5 от тях и смесихте разни други проби. Реално вие пратихте проби от 25 животни само за Монпилие. Питам доктор Иванова, като толкова се дига непрекъснато титъра на антитилата при повторни проби, защо не пратихте на 27 ноември само проби от 27 ноември? А си позволихте да подбирате проби и да изпращате избирателно само тези, които на вас ви оттърват. А искате някой да ви вярва и да ви има за акредитирана лаборатория. Ами, госпожо доцент доктор Иванова, в акредитирани лаборатории не се прави така. Там не се подбира, не се нагласява резултати и не се манипулира обществеността, както човек му изнася. Това е просто скандално. Вземат се, да кажем, 100 проби, измерват се 100 проби, декларират се и се показват пълните резултати от тези 100 проби. Толкова, така се прави. И другата е глупост. На 2 часа и 7 минути и 30 секунди от записа в парламентарната комисия от 18 декември се чува как тя говори, че вируса, който бил там, при овцете от Велинград, той нямало как да изчезне. Това от Арно Батай ли го научите, госпожо доцент, преподавател по инфекциозни болести? Ами, ето сега е гнилна кампания, вие както говорите, айде да видим сега да вземем проби от тези животни, да видим, да изолираме вирусни частици от тези агнищи с стресирани овце и да видим дали ще намерим вирус при тях. Няма как да изчезне. Пълни глупости. Другата смехория. Вирусът щял завинаги да се съхранява в лимфните възли при всички заболявания от категория А било така. Безмолвен оставам. Безмолвен.
Това са различни вируси от различни семейства с различна стратегия на размножаване. Не знам. Къде ги учите тия неща? И сигурно ги преподавате на студенти така. Ужас. И се чуди дамата нататък, защо тези овче още не са влезли в трапа, както тя се изрази. Ами да ви го кажа, аз няма да вляза в трапа. Защото и да има нещо, то е било силно ослабено и няма да нанесе никакви икономически щети. Но вие не сте го установили като хората, защото вие още на 25 ноември, преди да пратите, да вземете дори вторите проби, които са взети всъщност на 27 и са пратени чак на 9 декември за Франция, още на 25 ноември на база на ваши данни оповестявате, че е имало чума по животните и давате като метод, по който сте го установили това, real-time PCR, нали? При което реално не показвате обаче никакви данни. Значи човек трябва да ви вярва на думата, а никога от вас да не види никакви данни. Вярвайте ми само, така е. Еми, не се прави така. Съжалявам, акредитирана лаборатория не работи така. И няма нужда да се въодушевявате и да се палите, как миналия път господин Костов там се възмущаваше от изказването на господин Тодоров. Всички ли били не е правилно акредитирани? Еми, това е. Законът е такъв. Вие трябва да се акредитирате, да минете съответните процедури, да сте спазили всичко и да правите пълноценни протоколи. Да давате листи с животните, с техните ушни марки. Това е като едно егене на животното. Вие не можете да криете тя информация и да казвате, че това било научна, секретна, не знам си каква там друга конфликт на интереси. Пълни глупости. Това беше една диагностична задача, която вие трябваше да извършите като рутинна дейност и нищо повече. Не да правите научни трудове и не да се оправдавате с някакви стопански интереси и глупости. Значи, трябва да ви е ясно, че тези животни ще се изчистят от вируси, ако вече не са чисти даже. Защото е доказано в актуалната литература, че до около 2 месеца след преболедуване вече не се откриват частици в животните. От мен да мини, страх лози пази, направете една карантина от около 4-5-6 месеца и ситуацията е решена. Животните няма нужда да се убиват. Честно казано, слушах и други неща там, както с тия антитела по дива стратегия и т.н. Ама да не навлизаме в тях, просто наистина вижда се във всяка една тематика, че нашите ветеринарни власти не владеят материята. Другото обаче, което е, и то е законов по-скоро изпълнително властов проблем, господин Патарински според мен трябваше да въведе заповед за забрана на внос на живи животни от Румъния, от Гърция, от Турция, защото отдавна се знаеше, от години буквално, че в тези държави има чума по древните преживни животни. Аз не мога да разбера защо такава забрана не беше въведена. Миналото заседание го слушах и господин Патарински обяснява как той правил беседи с хората. Ами не трябваше да правите беседи, господин Патарински. Трябваше да въведете забрана през нашите гранично-пропускателни пунктове да влизат каквито и да овце, кози и така нататък. Просто трябваше да има забрана за внос на живи животни, също така на месо и на млечни продукти. А това не го направихте. Значи, българите са особен народ. Вие не може да водите дискусии и да очаквате, че някой нещо ще разбере и ви повярва. Още повече, че знаем ситуацията от 2018, така че нямате големи основания някой да ви вярва. Другия проблем е, реално вие можете да поискате разрешение от Европейската комисия по делегиран регламент 2023/361 да ви бъде разрешено да вакцинирате нашите животни. Това може да се направи и срещу вируса на чумата, така и за шарката. Не мога да разбера защо не го направихте това нещо. А от друга страна говорите, че стопаните били внесли нелегални животни. Имате ли доказателства? Къде са ви доказателства? Как ще обявявате хората пред целокупния български народ в предаванията, където декларирахте, че те били нелегално внасяли животни и били престъпници? Еми, не е сериозно. Аз честно казвам, не мога да си го представите, ако не се лъжа, казахте, че господин доктор Денев, ако не се лъжа, го каза, 50 ли бяха, 70 ли овце, просто огромно число. Как се внася ти 70 овце? То тир трябва да е това нещо. Значи, говорим за вероломна престъпност тук. Аз честно казано,
каквото и да е, то трябва да е документирано. Как тия овце са влезли в стадото, значи тия овце, които нелегално са внесли, имат ли те ушни марки в момента? Въведени ли са в системата? И нали, това става въпрос за месеци наред. Къде е бил доктор Кахайов? Какво е вършил? БАБХ трябва да върви след хората и да ги контролира, да им помага, да ги напътства. Не знам. За мен проблемът е сериозен и трябва да има абсолютно сериозни промени в БАБХ. Трябва да се направи гражданска квота в БАБХ, трябва хората да имат прозрачност и едва тогава може да очаквате доверие. Надявам се да ме разберете правилно.